Най-трудно е да започнеш. Да. Как да го кажа? Всъщност е лесно. Сине, отпусни си душицата. Излай си болката, душички е малка сладка. Не съм душичка, особено пак малка. На 28 съм, бе, косенце. Добре, айде. Това ще е документален филм с работно заглавие «Баща ми». Когато рокът беше млад. Един моноспектакъл на Борис Георгиев по пиесата на Здрава Каменова «Баща ми». Камерен театър Възраждане. Не искам да го слушам. Защо точно аз? Искам да се родя пак. Къв си ти, бе? Глух съм. Уважаеми зрители, добре дошли в театър. Молим ви да изключите мобилните си телефони и да не снимате